Здравейте хора, аз съм Теоркон 6. Днес ще играем на Майнкрафт сервера на Пламен, който е пломбата 5. Епизод първи от оцеляването. Да, аз забравих да кажа това. И там мисля, че има от нея нещица, как се нарича? Sugarcane. Не, онова пирамидата. Де го знам нещо. Нея Пирамида го наричат. Добре, от нея пирамиди. Ние първо трябва да бъдем малко прасета, тук че нямаме Добре, ти убивай, аз ще дали взема дърво малко дърво, да. и направи меч. Абе, това прасета тук бяга като само да бъде. Аз чупа тревата. Така, getting food имаме. Ще бъда с ресурс пака. Не мога да стигна. Поне за този епизод, може би. По-интересно мога и аз също да включа текстчър пак. Убих прасета. Не, ще си го махна. Ще Аз ви забие буквално. Ще може и да забие целият епизод, но както и да е. Че ресурс пака за 1.10. А в прасета не мога да стигна. Както виждате, тук че има малко. Пламене, ти знаеш, че преди като бях малък и като не знаех как се играе, с безплатната версия играя синглплеер, намерих си едно място с зайци и нали не знам как се оцелява, правя си една дупка в планина и убивам зайци. Ма си представяш, те скачат като луди скачат. И ти си ги убивал. Да, човек, и сурови, аз не знаех какво се прави в Майнкрафт. Чай да се направи един меч. Аз ето давам ти. Нищо. Но ти ми даде меч. Чай, ще ми трябва семена. Така. Сега правим кирка. Опа. Тук да не пускаш, ще направим моб. Да. Значи, На като се спалнахме, планирахме ето там да е къщата на единия, може би, базата, там да е на другия и тук някъде да има обща. Но се отказахме, защото ни е много по-трудно да оцеляваме по-отделно, отколкото заедно. Така отдолу пишат, излизат някакви неща от сървъра, защото не можем да си позволим купен. И сме с безплатни сървъри. Че не ви интересува. Но с премиум акаунти, както виждате, аз имам такива. И аз. Щом влизаме в Hypixel. То пак едно семе не дойде. После като си направим кревати, може да правим тинки, но това ще е в доста далечни епизоди. Че ще бъде в... Не знам кой епизод. Близо 40-я. Ако стигнем и до... Сигурно, ние сме добри в оцеляването. Да, и ако не се ядосам и не спра да играя. И ако имаме търпение да играем. Рейдж. Така. Сега ще направя малка пещера тук. Колко да взема малко камък. Аз мисля под някое дърво си направим къща. Много, винаги съм се мечтал да си направя къща под дърво. Аз като бях новобранец си направих къща на дърво и се чуих защо листата падат. Сигурно си махнал дървото отдолу. Да, махна го и се чудя. Абе, листа, какво става? Защо падате? И след това разбрах. Трябва ли дърво или да го правя на дъски? Ще ни трябва после, но дай, прави го на дъски. Чакай да си направя някаква кирка обратно. Искаш да ти дам моята дървена? Правда? Кирка. Ами лопата пък, не е брата. Аз имам също лопата. Както вижте, само двамата сме. Къде ще ми насей там горе? Дай първата база там да е горе, после ще бъдем пирамиди. Сега засейваме Sugar Cane. Къде си ви? Долу. Ето.
Искаш ли кирката? Да. Ще Чай. ми се прави сега. Тя къде остана? Май ти я хвърлих. Да, се взех. Добре. Сега 3 камъка за кирка. Както знаете, всеки новобранец, след като си направи кирка, дървена, веднага събира 3 камъка и се прави по хубаво. Аз като бях новобранец с ръка чупих камъка и се чудех защо не ми дава камък. Нормално, той брат ми също го правеше. Чупи диамантеното блокче с дървена кирка и ме пита по. Защо не съм го щупил? Това е добре. Къде си изгуби, бе? Аз? Да. Абе, в една дупка съм. Виждаш ли ми никнейма? Да. Добре, щом го виждаш. Мгм. Добре. М. Сега просто ще покажем. Какво ще покажем? Как цепим дървета. Да, сега не вярвам да е много интересно на вас, обаче друго няма да правим. Като за Аз начало. ако бях на място на хората, които гледат епизодите, просто ще го пропусна. Той ще го пусна следващия. Обаче, такъв байм с толкова много глина не съм виждал. Слагайте тези фиданки на земята, за да имаме нови дървета. Я дай една, искам да сея. Не, аз имам. Ти какво каза да ги слагам? Ето, сложих я. Ето тук е. Сложих я. Сложих я на земята, човек. И сега какво стана? Къде ти не е това трактори? От тебе е бил. И сега още сигурно е. Да, съм го. Да бе, трябва да е от тебе, аз го бях поставил. Къде са прасетата? Аз ги убих всичките. Сега ще така. Не може така на дърво. О, не. Правя всичко. Така. Раздели ги, като се изтъкат, преди си ги вземи за тебе картоли. Пак аз Добре. ще стане. Но ме кефи е това, като погледна хората, кои са хората, че сме само двамата. Не е по-претъпкано като видите. Да, ето. Гостем си, като погледна, толкова FPS дроп, че направо, ако снимах, щеше ми крашне играта. Човек, прави си цялото дърво в дърво. Пак нещо излиза, че сървъра ще се изключи. Що бе? Не знам. Дай да видя дали съм го направил правилно. Аз съм го направил от патерност. Тъмно. Взех си всичко. Айде половината. Да не би нещо като съм направил. Не знам. Ничего. Но аз нищо не съм направил. Тия пържоли. Ох, тъмно е. И ме е страх. Чакай, ти пуснал ли си мобовете? Да. Ще няма нищо наоколо. Добре, да излагах. Ой, Зумбайо, колко си красиво. Преди къщата ще защитавам. Умри! Много хубава къща правя. Аз как да се кача, бе? Сега един крипър и бум. Хора, има шанс епизодите да бъдат по 10 минути всеки или по 15-16, не знам. Понеже сървърът бъгва. Като не изключи, директно спираме и чуе. Поне той ни дава ограничение. Нали? Окей. Хубавото на това е, че ще знаем как да си премерваме клиповете. Един е да не биде 2 минутки, друг е 20 минутки. Да. Аз съм не пържоли, а ти имаш 4. Имам 2. Бяха 6 пържолите. Къде отидоха 2? При мен не 2. Дал ти 3. И на себе си взех 3. Обаче ти изяде явно нещо.
Ох, много е малко, човек. Малка ще им бъде къща. Тъпи, не знам дали изобщо да го наричаме и къща, да ама. Я. То това ще бъде нещо начално. За по-нататък се надяваме да стане нещо по-добро. Но първа класа. Watch me. Аре бе. На мен свърши дърво. Свърши ми дърво. Дървото. А събери малко. Къде ще събера? Ами да направим фъкли. Къде изчезна събукче? Ето след 5 минути може. Ти се шегуваш с мене. Бягай, бягай. Бързо. Ай, избягай, бе. Той не ти. Не! Ех, че си Бие, аз бавен. нямам меч. Абе, ти нямай, бе. Нищо не бъде. Казах ли ти да бягаш? Аз се оправих, не знам, защото ти носи стоя. Ах, човек, колко сърца имаш? Пълен съм. Пълен си. Мен ме отровиха. Ами не знам, и аз в началото имах отрова. Ще ви учи. Абе, какво тук става, бе? Да не ти отидеш до джунглата на Баба Яга. Не трябва да ме убиваш, обаче. Не трябва да ме докосваш. Мислех там да правим свещи. И де видя тая луч? Е, там отстрани. Аз виждам много паяци. Чух обаче, че лоси ще звуци. Ха-ха, чух. Малко ще трябва да читвам, но не искам още в началото Теодор да умре. Да умра. Я го виж ти. А, Аз съм най-добрия в... Добре, малко ще изложа. Аз съм много добър в 1.8.8 версията. Много съм добър, човек. Много. Такива хакери побеждавам, че... Направо. Де уча? седиш в спаун пойнт тук, понеже нямаме кревати. О-о. Крипър идва. Не. Човек, отиди да ги биеш, те мен следват. Ама къде е крипъра? Долу. Два са. И какво чака тогава ще сет на спаун пойнт? Сет. Спаун. Его крипърчето. Ох, ще оставя неща в честа. А какво става без сет? Спаун. Не без Ух, той човек не може да пише. Не знае командите. Спаун. Направи го вече. То ако не знаете каква е командата, ето ви я. Сега малко PvP ще направим. Ани! Баси! Два ендърмана! Нищо работа. Гръмна! Накарах крипъра да гръмне и гръмна зомби. Ей, thank you, крипърче. Креперче. Деса. О, два ендърмана, ще ги убия. С дървен меч. Опа, един гръмна крипър. Крипър на крипър. Чека, аз гледам TNT. Че в кой сървър сме, бе? Да не би да има някакви. Абе, откъде взимат тия модове, бе? Тъпо ни дават блокове, събирай блоковете. Човек, някакво зомби от тук до там, колко? 20-тина. Събирай блоковете. Не! Идва паяче. Паячето. Аз много мразя паец. Направо. Аз един път, като бях нуб, ти казвам, ме беше страх от един паяк през деня. Дай, ме беше страх, още като почвах да игра, аз само убих. Да, човек. И като почнах съска, си мисля змия. Сега съм надобрал явно. Той фия си ми изчезни. Знаеш ли? Ще поглед... Човек, гледам ендермана в очите, той не ме гледа. То аз не, че имам очи, де.
този скин само слушалки му. Диско стил. О, е. Да, чакай, то ми го спря. Колко Я? минути? Като спре. Няма значение. Има значение да те убия. Ами аз няма да стигна, то бандикал ми беше по-добре. То ти трябва да знаеш там и тънкостите, както се нарича. 10 минути ми го спря, както ти казах. Не знам, при мен поне не спират. Ами ще ми изпратиш ли файла тогава? Само пак да не спре. О, горката овца. Как се казваше пържолата? Като беше... Грилет порк. А? Грилет порк. Ох, не, 8. Все пак крипъри. Не, барута ми. Ето го. Взех едно такова, обаче... Така, малко чифаме. Малко овце да го прибием. Light Grey. Ох, тя колко вълни или не измислиха. Прасето вика. Спарта! Ела ми, порк. Нямам нещо такова като порк. Не знам как се... Чакай, тук има някакъв крипър, дет не уми се отваря. О, малка пещера. Ела тук живеем. Много яка. Има и прасе до нея. Кое ще си каже GG? Което ще каже... Така де. Убихме го. Още ли? Аз съм на върха на планината. И отгоре тук има... Трябва ми каменна печерка, къде аз си я направих. Честа е. А ето е моето тук. Има желязо. Ох, любима ми байом, човек. Любим. Значи, Колко желязо има тук, бе? това е мечта. Значи, какъв байом беше това? Кацио байома, май. Няма значение. Кация байома. Тук кацио байом. До него пустиня и до него пак нещо глинството. Така. Ела да свършим епизода, че... Аз мога да съм го свършил. Добре. Това ми за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте за канала ми. Благодаря ви, че бяхте с мен. И до скоро!